страшен звяр. Раско рано се събуди, гледа вънка и се чуди върху снежното потечко. Две следи като от мечка. Мечка минала тука, покрай кофата. Шбукука! И за малко се спряла. Но къде се завряла? Подзир снежка и индикация. Не от мечка следата. Татко е ловец и знам, тук е минал вълк. Голям не е вярно, казва Мая. Тук е бродил звяр, незнаен. Ти разбра ли кой е бил страшният звяр, Микелче? Знам! Кой е бил? Котката! Котката!